Добър вечер! Утре ще бъде слънчево с временни увеличения на облачността. Вятърът ще се усили. В сутрешните часове на отделни места ще се образуват мъгли. Минималните температури ще са между 4 и 9, а максималните между 17 и 22 градуса, в София около 17. Атмосферното налягане ще остане по-високо от средното за месеца. Над планините ще е предимно слънчево, но ветровито. Максималната температура на 1200 метра ще е 14, а на 2000 метра около 6 градуса. Над Балканския полуостров в сутрешните часове в низините ще се образуват мъгли. През деня ще бъде слънчево и с високи температури. Над по-голямата част от Южна Европа ще се задържи топло. Температурите над централната част от континента на изток до Прибалтика ще се понижат и ще са близки до обичайните за периода. Валежи от дъжд ще има над Западна Европа, в Полша, Западна Украина и Беларус. Над централноевропейските страни облачността ще се увеличи, но ще остане без валежи. У нас в неделя понижението на температурите ще продължи. До вечерта вятърът ще отслабне. В началото на следващата седмица времето ще бъде динамично, често ветровито, с променлива облачност, но без валежи. Ще бъде топло. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!